ли колко в две епизоди ти поема, ама ми са те етапи, че от кошалката. Беше малко дълго видео, той... Зато сега те епизода. Мати се умал и в кошалката не ми въза. Играхме 4 рунди. Сега тук сме през Плателба. От кога е втори? Сега тук... Чао, няма ли нещо дълго, само така. Отгоре да ви покажу. Тук да. Така, това ке бъде това за овой влог, ако ви се добре ставате лайк, ако не дизлайк и не забравяйте да субскрайбнете. Чао!